И здравейте, приятели, аз съм Бол Петров. Както виждате вече, имам нова прическа, оправих си косата вчера. Та сега отиваме да измиеме маздолина, защото тя не е мита от, ако трябва да бъда честен, сигурно 6 месеца. Няма да излъжа, ако кажа 6 месеца. И другото нещо, което ми направи впечатление и иска да споделя с вас, е дали сте забелязали как в Америка тинейджерите на моята възраст, момчета на по 18-19, се оплакват от това как карат BMW-та, Mercedes-и с 3 литрови мотори, а не карат M3-ки, а ние тук караме Mazda. Наистина не разбирам защо в Америка карат толкова скъпи коли като първоначални и даже се оплакват от тях, а ние тук се радваме на нафтовите котори. Сега ще ви покажа всъщност защо колата има нужда от централно почистване. Първо, това кенче тук. Второ, тук има кал. Трето, всякакви билетчета. Отваряме тук абсолютни простоти, опаковчици. Абе, всякакви работи има. Като отворим тук още билетчета и коледни шапки. А отзаде няма да коментирам колко е мръсно. Гледайте тук какво става. Тук е най-мръсната част от колата. Ти си виновна за това. Това са твоите бокуци. Дами и господа, измихме колата и сега ще ходиме у дядо ми, за да може да я изчистиме с просохомокачка, защото в неговия двор е изключително подходящо за такива работи. И колата в сравнение с преди свети. Хора, колата и отвътре е изчистена. Ето сега ще ви покажем. Тук преди лепнеше, сега изглежда доста по-добре. Както и цялото табло в момента е доста по-добре. Отзад също ги няма тези буклуци, които ги имаше и преди, така че работата е успешно свършена. Хора, сега ще ви науча как да тръгвате за хората, които още не могат да карат коли. Първото и най-важно нещо при тръгването е дръжте съединителя долу, ето по този начин, държите съединителя долу. После хващате изпирачката и отпускате ръчната. Давате на първа и давате леко газ. Като съединителя не го отпускате бавно. Чувствате, съединителя не го отпускате бавно. Давате газ. Колкото после чуе този звук, толкова по-добре се справяте. Запомнете го от мен. Значи в това видео ви показвам тренировка за гръб, като това, което искам да ви предупредя, е, че грипът, който върлува из София в момента, е изключително гаден. Бях с 39 температура 3 дни подред и тренировките ми след него са кошмарни, защото нямам абсолютно никаква сила, чувствам се доста по-слаб от преди. Също така, по време на самия вирус, грип, там каквото и да е, нямах абсолютно никакъв апетит, така че съм изпаднал на килограми. Като цяло този грип не се отрази добре на моята фитнес кариера. Аз като трениращ човек даже не преживях грипа толкова зле. Хора като майка ми и сестра ми, които не са активно трениращи, го преживяха доста по-зле. На сестра ми трябваше около една седмица за да се рехабилитира след грипа. Така че за хората, които не тренират, по-зле ще го преживеете. Майка ми все още има и температура. Тъй, че тренирайте, за да се чувствате здрави. Също друго интересно за този грип е, че явно не всеки се разболява от него. Моята приятелка, която седеше доста време около мене, когато бях болен, не се разболя. Баща ми също не успя да се разболее. Така че е до късмет явно дали ще се разболеете от този грип или не. Така че ви пожелавам да не се разболявате, защото си е тежко.
Хора, сега сме в един от апартаментите на приятелката ми и сглавяме едни мебели. Това е едно шкафче, което трябва да сглобим в момента, така че ни е останало едно болче за последната част от самото шкафче, така че сега ще го забия. Не. Готови сме. Вече имаме едно готово шкафче. Ето го и него. А сега сглавяме другото и използваме ето този много готин винтовер. Много ме кефи какви звуци издава. И сега ще го ползвам аз. Натискай силно. Не, не, аз ще го сглупа. Аз ще го завия това винче. Това аз го завих. Тихо, бе. Давай. Силно. Vamos! Е, хора, надявам се влогчето да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк, абонирайте се за моя YouTube канал, последвайте ме в Instagram и ще се видим в следващото видео. Чао!